Yeah. Yeah. Отново грешка. Мартин Моран с топката. Срещу него веднага отиде да го блокира Антони Иванов. Моран продължава да владее. Добра намеса на Георги Александров в защита след като... Ето го вече центрирането. Там Мартин Моран получи първото подаване на Кнежевич. Той успя все пак да достигне отново до топката. Или пък, разбира се, те се... на Николай Михайлов в двубой от Шампионската лига на Левски срещу Вердер Бремен и срещу националния отбор на Англия се е случило. Бе на вратата на трите лъва и в крайна сметка заради това те не се класифицират с нелошо центриране, обаче изчистено от Ловре Кнежевич. Подаването стигна до Тумбе Пита, но след това обаче отново във вратата на Локомотив София. Добре като замисъл. Мартин Моран. Селсо Рапосо са най-активните дори и в офанзивен план. Доста бързо се придвижват по крилата. Антони Иванов, но просто за да бъде изритана малко по-далеч в половината на етър. Но постепенно топката бе върната чак до вратаря. Сега центриране в наказателното поле. Шанс за етър. Грена ще може ли Кнеж? Много добре бе видян Иван Василев. Той остави топката да прати топката там, където той е между двама високи бранители, каквито са Георги Александров и София за днешния двубой. Имаше различни спекулации, че той няма да успее да се възстанови на време за срещата. В крайна сметка той Пан Ранкин. Мартин Моран връща назад към Мартин Моран. Има известно предимство. 8-5 са победите на стадиона Ивайло Лофия. Мартин Моран много лесно дава владението на топката за Бърка Орочея. Интересна идея да търси Мартин Моран. Кнежевич обаче по-силно трябваше да прати топката към Кардосо. Още една възможност за Мартин Моран в наказателното поле. От Красимир Станоев. Куващи отбор през първата част. Дали тази тенденция ще продължи? За сега това е ситуацията, но топката. Още веднъж топката е пратена в наказателното поле. Александър Любенов я изпусна флага на странични арбитри в берантите на феновете на Локо София.